Тестът на Бенедикт се използва за откриване на редуциращи захари. Редуциращите захари са въглехидрати, които притежават свободни алдехидни или кетонови групи, което им позволява да даряват електрони и впоследствие да редуцират други молекули. Основният принцип е реакцията между редуцираща захар и реактива, при което се получава характерна утайка. Други тестове за редуциращи захари са на Толенс и на Фелинг. Започваме като сложим пробите в епруветките и към тях добавим реактив в съотношение 1:2. Mo- Някои редуциращи захари взаимодействат веднага с реактива. Правим и контролна проба. Продължаваме като сложим вода да заври и в нея сложим пробите за около 3 минути. Може да се използва и спиртна лампа. Реактивът на Бенедикт, освен за откриване на редуциращи захари, може да се използва и като индикатор за концентрацията на редуцираща захар в пробата. След като минат 3 минути, можем да забележим, че вече се е образувала утайка на някой от пробите. Тъй като глюкозата разполага със свободна алдехидна група, се е образувала утайка. Захарозата не разполага със свободна алдехидна или кето група, заради това утайка не се е образувала. Поради същата причина и при нишестето няма утайка. Поради натриевия карбонат в теста се получава алкална среда, благодарение на която редуциращите захари претърпяват автомерия, преминавайки в ендиоли. Оттам ендиолите взаимодействат с медните иони от медния сулфат с два положителни заряда, при което се получават иони с един положителен заряд. Този ион с един положителен заряд се свързва с натриевият цитрат, при което се получава медно-натриев цитратен комплекс. Този комплекс осигурява постоянно освобождаване на медни иони, предотвратявайки тяхното утаяване. Утайката се получава след като медният ион взаимодейства с хидроксиден ион, при което се получава меден хидроксид. Той се разлага на вода и димеден оксид. Попаднах на тази статия, в която е написано, че при различна концентрация на редуциращи захари се получава различен цвят утайка. И реших да пробвам. Приготвих разтвори на глюкоза с концентрация от 0,6 до 2,5%, като приготвих и такъв с неизвестна концентрация. Това е кратък таймлапс на образуване на утайката. След като ги извадих, можем да забележим, че се е получила единствено червена утайка. Грубо може да преценим, че разтвора с неизвестна концентрация е между 0,6 и 1,25%. За да можем да различим по-добре концентрациите, филтрувах разтворите, като идеята е, че колкото по-ниска е концентрацията, толкова повече свободни медни иони ще има, следователно цвета ще е синкав. Червеникавият цвят на последните две проби навярно се дължи на тайка минала през порите на филтърната хартия.